Ейте, кажи здрасти. 19 години една малка фея ме хвана за ръката и ме погледна с големите си сини очи. От тогава до днес с нея преживяхме много хубави и много трудни моменти. Винаги сме се обичали и продължаваме да се обичаме. Тя е моят пожар, огънят, който пали сърцето ми. Посрещнете моята фея, Александра Колесниченко. Всичко по сценарий. Здравейте, мили мои гости! Искам да ви благодаря, че сте тук, за да споделите един от най-вълнуващите моменти в живота ми. Естествено, завършването на един прекрасен етап. На практика днес приключва моето детство и започва истинския живот. За мен това не е просто бал, днес е ден на мечти, спомени. Благодарност и ново начало. Зад всички усмивки, красиви рокли и празнично настроение стоят години на труд, уроци, приятелства, подкрепа и израстване. Нека този ден бъде изпълнен с радост, емоции и красиви спомени, които ще помня цял живот, както и вие. Благодаря ви, че сте част от моя празник и че сте част от този толкова специален ден за мен, а сега ще дойда при вас. посрещнем тортата.
Нека да пожелаем на Алекс да бъде много здрава, да бъде много щастлива, да продължава да върви по този прекрасен, вълшебен път, който тя сама се чертае. Алекс, днес наистина е специален ден за теб и от все сърце всички ние ти пожелаваме наистина да имаш много успех. Но не забравяй, че няма да плача. Не забравяй, че всички присъстващи тук винаги ще те подкрепяме. Ние сме твоето семейство и ще бъдем винаги до теб. Ще поздравим ли семейството сега с една песен за семейството? Специален поздрав за всички, за цялото семейство, специално от нас. Това ще е провал. Голям! Ние сме дали, всеки тук е дали, ето нашата фамилия. Откъде дошла е тя? До сега. Ние сме дали, помните, че сме дали, няма нужда от суета. Пред очите на света. Така, този път нямам думи. Има ги, но не мога да ги намеря. Има хора тук, които персонално съм казала да бъдат с един определен цвят. Съответно аз имам малки подаръци за тях. Защо? Защото това са хора, които са с мен през целия мой път до тук. Дали творчески, житейски, от семейството, приятели, колеги. И това е моят жест към тях. Да им благодаря за всичко, което са направили за мен и че са били до мен. Това е.
Първият човек, който искам да дойде до мен е Петю. Аплодисменти за Петю, сега ще кажа Петю. Петю, ти си човекът, който повярва в мен още преди аз самата да го направя. Който ме подкрепя, насърчава и ми показва какво значи истинска отдаденост към професията. Винаги си намирал точните думи, понякога с усмивка, понякога с мъдра строгост, но винаги с любов. Благодаря ти за всичко, което ми даде, за уроците, за търпението, за човечността и за вярата, че мога. За мен ти си повече от преподавател и колега. Ти си пример за това как си живее с любов към професията. Благодаря ти, че ме подкрепяш и ми показваш колко красиво може да бъде това, което работиш, когато го обичаш. Ти си част от пътя, по който вървя с гордост. Благодаря. Мъжете, трябва да прикриваме сълзите си. Благодаря ти много. Благодаря за много успехи, че желая. Благодаря за признателността. Няма да Казах ти, че ще плачеш, когато му дойде момента. Моля те, лъчи. Аплодисменти. Скъпа Стеве, 5 години ти за мен беше не само учител, но и майка. Човек, който беше до мен във важни моменти и който ми даде много повече от знания. Даде ми отношение към живота. Благодаря ти за грижата, търпението и подкрепата. За думите, които винаги носят смисъл и ме карат да се развивам, да продължавам напред, по-силна и по-осъзната. Ще запазя уроците и топлината, с които ме дари. Благодаря ти. Ще плача, то е ясно. Обаче пък аз ти благодаря, че ти си един от най-добрите ми ученици. Говоря за живота, най-вече, защото ние можем да бъдем всякакви в този живот, но най-вече е важно да сме човеци. И аз за това ти благодаря, че ти наистина си, освен че си ми много на сърце, изключителен ученик. Радвам се и вярвам, че ще виждам всички уроци в действие и ще се гордея, както и сега, с теб винаги. Аплодисменти за Алекс. Може би сте забелязали, че днес имаме и специални гости. Ейче, моля, заповядай при мен. Мисля, че няма човек, който да не го познава и не знае кой е. Все пак да го представя, да, е тия Либи. Скъпи Ейци, ти успя да вземеш специално място в сърцето ми. В сърцето ми. Чувствам те като част от моето семейство, като мой баща. Благодаря ти за всеки урок, за всеки съвет и за всяка дума, която ми дава сила. Благодаря ти за грижата, с която ме окръщаш и за любовта, която ми даряваш. С толкова много топлина. Ти ми научи да вярвам в себе си и в това, че мечтите са възможни, когато човек върви към тях с отворено сърце. За мен ти си много повече от човек, когато уважавам. Ти си вдъхновение, опора и светлина по пътя ми. Обичам те.
скъпа Алекс, скъпа Роди, скъпа Йони, скъпи Мони, скъпо семейство. За мен е огромна чест, че днес съм заедно с вас. Един щастлив повод, един миг, който се помни цял живот. И тук е мястото, където аз искам да благодаря за тази чест, която ми беше оказана. Да бъда заедно с вас. За мен това е наистина огромна чест. Познавам и Алекс и Йони още от бебета, преди толкова много години. Сега са ни красиви млади дами. И днес е специалният ден за Алекс. Искам да ти пожелая с много обич да бъдеш жива и здрава, дълголетна, както аз обичам да казвам, да имаш сибирско здраве и тибетско дълголетие. Нека полета на мечтите ти да надхвърли като чудо всичко това, което си очаквало от този живот. Нека светлината на Господ да огрява пътя ти, всичко да правиш с много лекота, с много късмет, да имаш силна вяра и позитивна енергия във всичко, което правиш. Аз съм един човек, който някак си чисто биологично не съм от рода и от семейството, но чувствам всички много близки и затова ти ги пожелавам с много обич. Преди малко ти каза, аз вече не съм дете. Никога не позволявай да излезе детското от теб, това ти го пожелавам. И понеже имах специален така като призив да бъда с розова риза, казвам ви, скъсах се да се глада сутринка, сега съм дъвкан и изплюска последно. Какво да направим? Това е. Нека да се забавляваме и да дадем път в живота този, който тя мечтае. Да е осенен с цветя и рози, подкрепата на мама, на кака, на всички, които те обичат. Аз ви благодаря, че сме заедно. На добър час. Благодаря. Следващото с причина не ми го подава тя, мисля, че е ясно. Естествено ще благодаря и на мама. Сама съм го писала този път, така че ако имам някакви грешки и не звучи уместно, да знаете защо е. Скъпа мамо, на теб съм най-благодарна, защото вече 19 години си човека, който стои до мен във всяка моя буря. Търпиш всичките ми прищявки, претенции и този мой ужасно упорит характер. Понякога сигурно ти е било трудно с мен, но никога не спря да ме обичаш и подкрепяш. Благодаря ти за всяка жертва, за всяка прегръдка и за всяка дума, с която си ми давала сила, дори когато аз самата не съм вярвала в себе си. Искам да ти се извиня за всички моменти, в които съм те наранявала, ядосвала. Или не съм те разбирала достатъчно. За мен ти си много повече от майка, ти си моят дом, моята опора и човекът, който ме е научил какво означава истинска любов. Спирам се сълзите. За сега. Естествено ще имаш изненади. Обаче са хубави. Защото малката Зорница иска специално да те поздрави за празник. Зори, заповядай. Танцуваме в ритъма на барабана, барабана. Партито започна, само вас ви няма. Музика се чува гордо небето, качи от дивана. Души си сърцето, търъпър, точа търа. Глава подай ръка, търъпър, точа търа. Глава пак бела. Дайте всички заедно да поживеем, поживеем. Може даже силно да сме.
няма полука. Новини или онче, бонче, махай ги от тук. Карано си копне, само за задачите не можем да живеем. Тайната скучи сега, идваш не сега. Стурбал до късно вече, хайде, утрото не е далече. Дъра бързо чадъра, калала питайка. Дъра бързо чадъра, калала пак дъла. Ей, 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 дъра бързо, та-та-та-та-та-та. Дъра бързо чадъра, дъра бързо, та-та-та-та-та-та. Калала пак дъла. Ей, ей, ей. Ми здрава, питаме за всичко, питале става. Моята сестричка, нека ми е здрава. Питаме за всичко, питале става. Кой държи в небето ясните звездички? Кой соли морето с белите волички? Кой държи в небето ясните звездички? Кой соли морето с белите волички? Моята сестричка, нека ми е здрава. Питаме за всичко, питале прощава. Моята сестричка, нека ми е здрава. Питаме за всичко, питале прощава. Как така пчелата злата кмет събира и защо реката спира в язовира? Как така пчелата злата кмет събира и защо реката спира в язовира? Слушай ме, сестричко, станеш ли голяма, ти ще знаеш всичко, както знае мама. Слушай ме, сестричко, станеш ли голяма, ти ще знаеш всичко, както знае мама. Кой държи в небето ясните звездички? Кой соли морето с белите волички? Как така пчелата злата кмет събира и защо реката спира в язовира? Четири,